Ние сме Алекс и Крис. Аз съм в ниво 2-2. Алекс е в началното ниво, детското. Нуждаех се от курса, за да възстановя нивото си на владение на езика. Аз съм строителен инженер по професия. Английския ми е необходим, да, по време на пътувания, които с моето семейство си организираме в нашето свободно време. Аз съм много впечатлена от нашата преподавателка, мис Мира, която е млад, но изключително добър специалист. Курса обхващаше много разнообразни теми, много полезни за мен. Освен всички тестове, които ние имаше да правим, писахме и доста writing. За мен това беше много полезно и развиващо. Лексиката беше много добре систематизирана, имаше много спикинги и благодарение също на това, че групата ни беше много силна, смятам, че сега се правим значително по-добре. Британика винаги е имал добро име и знам, че е едно от най-сериозните училища в града и в България като цяло. Отидох първоначално с идеята да запиша Алекс на английски. Тук в Британика децата си научават и на дисциплина, на това да бъдат отговорни, да изготвят домашни ежеседмично. Това беше основната причина, поради която се избрах на Британика. Много ми харесва Британика и отивам с добро настроение. Учиме да пишем буквите на английски, учиме песнички, да четеме различни думи на английски. Brush съм научил, eraser, paint, Miss Gary. Добра е, но някои пъти не се кара като не слушаме. Но иначе е мила и добра. Впечатленията са ми много добри, както от администрацията, така и от преподавателите и формата на обучение. Мис Ива, мис Майя, които винаги са били много услужливи, изключително мили и внимателни. Винаги са се обаждали със внимание за Алекс. Смятам и в първи клас, и в следващите класове той да продължи да се обучава в Британика. Little bird, little bird,